Академен спор. Иване, Любчо. Ей, има много мъже днес. Много ми става хубаво така, като ви видя. Че много женоря сме обикновено. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Вие сте със Съдебен спор. Единственото юридическо реалити в родния ефир. Аз съм Нана Гладуиш, а това е пристъп Ивайло Спасимиро. На мен ми е приятно да видя вас. И на мен. Реалити пристъп. Как сте? Вие? Разбрах, че и вчера сте бил добре. Вчера бях също много добре. Даже бих казал още по-добре. Вчера бях по-добре, ако трябва да съм честен. Малко по-късно днес отново ще сте много добре. Само това да ви кажа за успокоение. Уважаеми зрители, днес ще разгледаме иск срещу лаборатория. Резултати от изследване за сифилис, но не на пристав Спасимиров. Стана ли причина мъж да напусне съпругата си и двете им деца близнаци? Но преди да разберем подробностите, нека заедно се припомним избрани моменти от миналото издание на Съдебен спор. Ищецът Светослав Ганев бе завел иск срещу лице, което го склонявало към просия. Преди туалетната къде спеше? Имаше едни ЖП контейнери, 2x2. Отдолу дишемето е дървено, а цялото е в ламарина. Зимно време, когато започне да вали голям сняг, и на зима бях премръзнал там. Служители на ЖП гара Бяла ми помогнаха, бяха му отлепили с 300 зора. Ответникът Симеон се представляваше от служебен защитник, който оспори иска. Колко дена си стоял на Катуния? На Катуния стоях една вечер. Абе сега си мъсте мъж и ти скарам ушите, бе! Бе какво искаш? Раздържите се от насилие, не бъдете агресивен. Абе махнете се от тук, бе! Никой нищо! Абе махнете се от тук, бе! Колата ни е била регистрирана на някаква жена на името, за това дойдохме тук. Колата е на съпругата ми и стига си ми държал сметка, бе! Опа, ищецът спечели моралния вод, ето и съдебното определение. Съда оставя производството по настоящото дело без движение, като указва на ищеца в 7-дневен срок от днес да посочи трите имена на ответната страна, като предупреждава същия, че при неизпълнение на указанията на съда, производството по делото ще бъде прекратено, а исковата молба върната. Закривам днешното съдебно заседание. Така съвсем синтезирано изглеждаше миналото издание на Съдебен спор. А сега е време да насочи вниманието си към днешното дело и да посрещнем ищцата. Милена Пъцкалева! Ищец Милена Пъцкалева от град Левски завела иск срещу лаборатория. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Емануил Бастрев. Ответник, лаборатория от град Велико Търново. Представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. Добре дошли отново, този път вече и на двете страни. Милена, само да кажа, че изключително интересен случай. Много. Когато четох подробностите по него, просто нямах търпение да се запозная с теб и да чуя още повече подробности. Също. Надявам се да си спокойна и да ни разкажеш всичко, защото това, което пише, просто е така много, много любопитно и мисля и други хора може би са били в подобна ситуация. Абсолютно. Адвокат Бастрев, за мен е изключително удоволствие. Аз съм голям фен на вашата адвокатска кантора Марковски. Така че поздрави на всички работещи там. Ще предам, и на Боби Терзийски, и на всички останали, които ще се радвам да ги видя съвсем скоро. Обещавам. Много добър адвокат. Внимавай. Впрегни всичките си сили. Обещаваш ли? Добре. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписал на български език с главни букви, по което се отличава от останалите фалшиви страници. Там може да гласувате за една от страните по делото ищеца Милена Пъцкалева или юридическото лице, собственик на лабораторията, което е ответник. Но може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 088-636-3444. След кратко прекъсване ще видим как екипът ни бе посрещнат в лабораторията. Тук това, което направих, е това да обясня спокойно. Това, което направихте първосигнално, е да се опитате да ни изгоните. С нашето напускане на лаборатория проблемите тук няма да приключат. Нали го разбирате? Здравейте!
Здравейте отново. Продължава излъчването на съдебен спор. Ищцата Милена Паскалева е завела иск срещу лабораторията, в която установили, че е с положителен резултат на сифилис. Ответното юридическо лице се представлява от служебно назначения адвокат Емануил Бастрев, който оспорва иска. Търговският представител на лабораторията във Велико Търново се допита до началниците си в София как да се отърве от главният ни редактор Жоро Игнатов. И познайте, извика съпругата си за подкрепление. Ей, тук вече искрено ме разсмяхте. Все едно, не знам, Жоро Игнатов да плаши скокал. Подробностите от следващият репортаж. Здравейте. Доктор Цветан Велинов търся. За едно изследване, което е направено във вашата лаборатория и е подписано от лаборантен лекар доктор Цветан Велинов. И титлата доцент. Това е софийска лаборатория и този лекар не е при нас в Търново. Изследването е направено в филиал Велико Търново. Тази бланка е ваша бланка. Издадена е тук. Издадена е от компютъра, извадена според изследването на пациента. Аз повече в момента не мога... Изследването къде е правено? В София или тук в Велико Търново? Проведохте телефонен разговор, получихте инструкции. Напротив, аз нали слушах разговора? Ако обичате, информация не мога повече да ви дам, обърнете. Вие до сега никаква информация не ми дадохте. Аз съм дошъл във въпросната лаборатория, в която са извършени изследванията на тази дама. Да. Казва се Милена Димитрова Паскалева. Аз повече няма да разговарям. Само... А коя сте вие? Аз ви се представих. Аз съм Виолета Иванова. Госпожо Иванова, каква ви е длъжността? Аз съм търговски представител за Велико Търново. Търговски представител на лабораторията, в която се намираме. Вие до сега нищо не ми казахте. Тези микробиологични проби се работят в София. Казахте инструкция. Не инструкция. Тези проби се работят в София и това е. Нямам инструкция. Обяснете ми тогава, доктора Цветан Велинов, който е подпечатал и подписал това изследване, в София ли работи? Ма кажете ми в крайна сметка, как да не отговаряте? А би трябвало да отговаряте. Искате ли да разберете повода, по който сме тук? Той е изключително притеснителен и компрометира вашата лаборатория. Смятам, че длъжността ви го изисква. Държите се като гузно лице. Не, те буквално се играят като криеница. Това и правят. Като дойдохме миналия месец, средата на миналия месец, беше друга госпожа на смяна и буквално ни ме изгони от самата лаборатория. Това изследване ви е било необходимо, за да запишете двете си деца близнаци на ясла. След което ми показва положителен тест на сифилис, при което почват скандали. Съпруга ми ме гони от вкъщи с две деца. От две години още съм на пътя, нямам дом, нямам нищо. Отглеждам сама две деца. Децата не считате ли за необходимо най-малкото да се извините? Някой да застане доблесно пред камерата и да обясни конфузната ситуация. Тази жена сте изкарали, че има сифилис. 15 до 27. Какво се е променило? Значи, ако вие сте имала още веднага въпроси, трябваше тогава, сега защо? Това какво променя? Госпожо Иванова, какво променя? Няма къде да живея и се принудих в Испания при моите родители там да се подслоня с двете си деца. Нещо друго вълнува ли ви? Нали не очаквате с извинение да си дъвча дъвката и да си прави балончета? Не смятате ли, че много олеквате? Непрекъснато криете се зад паравана, идва един, втори, трети, заговорничите, обаждате се по телефона, шушукате, гледате на нас като на заплаха. Напуснете лабораторията. Казах ви, ако имате въпроси, можете... Нали казахте, че представлявате лабораторията? По какъв начин го правите? Най-малко не изпитвате ли човешко неудобство? Приятно, повече... А, не ви е приятно. Аз не съм дошъл тук, за да ви е приятно, а за да разбера каква е истината. Напуснете при... Напуснете... Не ми е приятно. Давате ли си сметка колко олеквате и колко компрометирате лабораторията, която представлявате? Осъзнавате ли, че компрометирате лабораторията? Какви забележки правите? Да
дошла на време. Какви забележки? Не се занимавайте с мен. Аз съм и съпруг и затова съм дошъл да ви гледам на вас тук. Какво правите? Какво правим? Не тероризираме съпругата ви. Викнахте си съпруга като бодигард, сякаш сте тук инквизирана. Никой не ви подлага на заплаха. Аз се чудя, вие как не изпитвате неудобство? А попитайте мене как се чувствам, госпожо, с две деца на пътя. Попитахте ли ме? Кой може да ми обясни как в рамките на една седмица от един резултат, който е слабо позитивен, изведнъж е станало негативен? Къде отивате? Приключихме ли? Аз не мисля, че съм приключен. Ама вие защо се разправяте с мен? Ами дайте ни лицето, което ни е изследвало кръвта, бе. Седмица по-късно прави повторно изследване, трето и четвърто. И всичките изследвания са негативни, включително и във вашата лаборатория. Може ли за една седмица да оздравее? Господине, който е правил изследването от него, зададете този въпрос. Вие сте лаборант, нямате ли обяснение? Лаборант съм, но не го работя аз. Не го приемете като личен упрек. Опитвам се да изясня, защото явно длъжностното лице тук изпитва притеснение на удобство. Фалшиво положителни и фалшиво отрицателни. Работи се с апарат. Все пак това... Кой греши? Човешка ли е грешката? Апарата ли греши? Не, разбира се, винаги когато се даде един резултат, е нужно да се повтори, за да се потвърди. Това е. А тази първа грешка, как така е допусната? Значи, в момент на това изследване, в рамките на една седмица съм била болна, така да се изразя, и след това многократното изследване, което съм си поставила и съм си направила, показва точно обратното. При което в момента от две години съм разделена с съпруга ми, госпожо, имам две деца-близнаци и ще се търся до край права. Не разбирате заради този грешен резултат, тази жена си е разбила семейството, съпруга ти е напуснал... Две деца, близнаци и растат две години без баща им, защото някой не си е свършил работата. Ние обяснихме на жената много добре за цялата тази. Какво сте обяснили? Някой ще поеме ли отговорността? Може би не е необходимо само да обясните. Аз не съм работила тези резултати. Така или иначе работите в лабораторията, в която са направени тези грешни изследвания? Не са грешни изследвания. А към момента тя е била... Болна? И след една седмица вече е здрава, без да се лекува. Тъпизми говорите в момента. Абсолютно тъпизми. Мога да кажа това. Това, което мога да ви кажа, съм го казала. Друго няма какво да кажа. Не съм ги работила аз. Това е смешно, това е... което го казвате. Направо... Възможно ли да се работи примерно с стари реактиви? Защото знам, че в други лаборатории това се случва. За да третирате пациентите като клиенти, отново отидват и други изследвания да правят. Не мога да дам такава информация. В нашата лаборатория не се работи по този начин. Не работите с реактиви с изтекъл срок на годност. Да. Не работи. Това е край. Няма ли да коментирате тези резултати? Седмица по-късно тя вече има отрицателни резултати. Точно така. От 2015-та. Ма 2015-та вие сте го правили. Другите резултати са също от 2015 година. Понеже се опитвате да правите ини погрешни внушения, нека да кажа. Тук правите изследване 2015 година, датата е 11.9.2015 година. Само след седмица тя прави второ, трето и четвърто изследване, включително четвъртото отново във вашата лаборатория. И вече резултатите са отрицателни, защото вие казахте, че представлявате лабораторията. Аз не се разправям с вас, както е в погрешно изглежда във вашите представи. Аз се уточнявам и не приемам вашият опит да бягате от отговорност. Никой в тази лаборатория да няма доблест да застане пред камерата и да обясни на тази жена защо си е разбила семейството, защо съпруга ти е напуснал. Какво казвате? Повече, вие говорите повече, отколкото задавате въпроси. Казах ви, ако имате въпроси... Вие нищо не казвате. Аз не съм в течение на нещата и не мога... Кой е в течение? Значи, ако имате въпроси, въпросите към Централната лаборатория. Защо Централната лаборатория? Къде е извършено изследването? Не в Централната лаборатория, а тук в филиал Велико Търново. Нали така пише филиал Велико Търново? Филиал Велико Търново... Къде се намираме? В филиал Велико Търново ли? Моля ви. Кажете, моля ви, в филиал Велико Търново ли се намираме? Микробиологичните проби се работят в София. Това е. Това изследване къде е правено? В София ли? Ма защо ми се фръцкате, извинявайте, като някаква госпожа невъзпитана? Те по принцип са с такива. Миналия месец, като дойдохме, с децата ми бях и с баща ми, по същия начин буквално ме изгониха от лабораторията. Това мога да кажа. Нямам думи повече. Не мога да се отърва. Ма какво означава не може да се отървете? Аз да не съм паразитно заболяване, че не може да се отървете от мен. Как можем да разберем това изследване от кой точно е работено? Дали това е лекаря, който го е подписал и е сложил тук печат на вашата лаборатория? А именно доцент Цветан Велинов. Правилно ли се ориентирам в медицинската документация?
Приключваме с разговорите. Аз ви обясних. Какво точно ми обяснихте? Аз попитах, кой е решил, че резултатът е слабо позитивен? Не мога да коментирам резултата. Не мога да коментирам. Нали разбирате? Това вече ми стана ясно за резултата. Да. Какъвто ще да е резултата, кой го определя резултата, че е такъв какъвто е? Лекара, който си е сложил долу името ли? Няма повече какво да говоря. Госпожо Иванова, редно ли е съпругът ви, който не работи в тази лаборатория, да се разхожда вътре из помещенията? Няма ли вероятност нещо да се случи и с други пациенти с изследванията? На него му правят профил и има в момента ангажимент с него. Докато се разхожда вътре? Където би трябвало да се разхожда само персонала? Неприятно впечатление оставате у мен. Това е кабинката, в която се... Вие си правете с вашето поведение обобщение. Дейте ми верчи този микрофон тук и стига. Верчи? Стига... Какъв е този глагол верчи? Стига, приятел... Веднага ръцете от мен си ги свалете. На хаосто ми няма граници. Вашето възпитание също е безгранично. Миналия месец, средата на месеца, доколкото се спомням, госпожата също беше взела имената ми, данните ми, дори видя кода на самото изследване. Защо се... Нещо случи ли се? Нищо не се случи. Търсихте ли информация? Аз нямам информация за това нещо. Не от тук, потърсихте ли информация? Какво ви беше отговорено при първата ви среща? При първата ми среща госпожата беше абсолютно груба, въобще не се държа на ниво. И буквално ни изгони от лаборатория. За да не бъдете голословна, да. Какво разбирате под груба? Какво точно направи или ви каза? Ами, накара ни да си тръгнем. Буквално ни изгони. Каза ни с... Какъв опит направиха и сега? Веднага напуснете лабораторията. Напуснете лабораторията. Кога разговаряхте тук? Имена не мога да ви кажа, но госпожата, младото момиче, беше също тук. Аз предлагам така. Повече няма какво да коментираме. Ще ви дадем отговор за дали е правилно, дали не е правилно. Просто дайте координатите. Аз от това нищо повече не мога до тук. До тук това, което направих е това да обясня спокойно. Това, което направихте първосигнално, е да се опитате да ни изгоните. С нашето напускане на лаборатория проблемите тук няма да приключат. Нали го разбирате? Аз ви казах, че ще получите отговор не от мен, от високо ниво, от централно ниво ще получите. И с това приключваме. Изключително просто. Не знам как е възможно хора, които работят такава работа, работят на такива места, просто да не са готови да говорят и да отговарят на въпросите на техните пациенти, клиенти, там какъвто се пада. Какво се случи след като ти получи резултат, че положителен резултат от изследването за сифилис? Ами какво се случи? Случи се това, че почнахме с съпруга ми да се обвиняваме взаимно. Той беше ли с теб, когато получихте изследването? Естествено. Тоест ти не можа, не беше сама да го скриеш евентуално, не, нали? Не. Да, бяхте двамата. Не. Той получава отрицателно. Той, да, отрицателен резултат, ти положителен. Да. Да. И какво стана? Ами стигаме до раздела. Първото нещо, което той си помисли, означава ли е, че ти си му всъщност изневерила? Ами той почна вече да се съмнява в мен. Породиха му се много съмнения и се изрази и ми каза, не мога да живея с съмнения. Не мога. И се разделихме. Вече от 2 години сме разделени. Е, добре, в крайна сметка той има и 2 деца. Трябваше ли? Колко бързо се те напусна? Ами след като направихме тия... След като излязоха тия положителни резултати... Тоест, той е един положителен, да, резултат. След това всички са отрицателни. Абсолютно. Но аз направих заедно с него само първо изследване на 18-ти. Да. Седмица по-късно. А второто по-късно. Кое беше? Второто ние с колко време след това? Ние бяхме разделени и оттам нататък... Добре, колко време след това направи второто изследване? Ами то пише в... Една седмица, доколко да, чухме Жоро Игнатов. Да. Е, добре, една седмица. Той явно, разбирам, си е събрал парцалките много бързичко, се е спретнал и си е тръгнал. Ти като получи отрицателния отговор, не отиде ли пред него да му кажеш, ето виж, следващото ми изследване е отрицателно. Отидох, може би има грешка. Естествено, отидох естествено, но той вече, в него имаше съмнения и много, реагира много така. Разбирам. Адвокат Бастра, искате ли да кажете нещо за начало? Просто от това, което видяхте, за да започнем със съдебната част. Като за начало, да, разбира се, със сигурност така създалата се ситуация е безспорно много неприятна.
Но в настоящия случай не се доказват две основни неща. На първо място не се доказва, че е налице някакво противоправно поведение от страна на служителите в съответната лаборатория. Да. Не се доказва по никакъв начин, че първоначалната проба, която е дала вероятно положителен резултат, потвърждавам вероятно, а не със сигурност положителен резултат, е грешна. Последващите тестове... Или да кажем, грешката е от тях. Последващите тестове не изключват първоначалния тест. Тук е важно да се отбележи, че вероятната положителност на първият тест може да е продиктувана от много други причини извън сифилис. Един въпрос много бързо изкушавам да ви задам. Да. Не може ли лабораторията, като разбира каква каша е забъркала заради подобни неща и разлики в изследването, да излезе с някакво становище, смисъл, което да обясни на тези хора, които няма как да разбират от лабораторни изследвания, че всъщност след като следващите изследвания са негативни, не може да говорим за сифилис. И да кажат на какво може да се дължи и под някаква форма, нали, да повлияе. Това вече трябва да го направи съответният специалист в областта, лекар, който да назначи ново изследване, което може да е от различен вид. Има различни видове изследвания. Са случили тези изследвания. Да. Второто изследване, което е правено от различен тип, което е показало отрицателен резултат. Третото също, четвъртото е като първоначално. Да. Всички показват отрицателен, което изключва възможността наистина да е болно от това нещо, но това не изключва и възможността първоначалният тест да е абсолютно получи верен. Да се получи положителен, без всъщност... Но да се дължи на друга причина, която може да е съвсем обикновена. Добре, добре. Нека в такъв случай да започнем с доказателствата, точно с тези причини и възможности, които вие допускате, и да пристъпим към съдебната част. Време е за същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Силвия Пълнова. Добър ден на всички. Моля, седнете. Откривам днешното съдебно заседание. Съда пристъпва към разглеждане на настоящото гражданско дело. Ищецът Милена Паскалева, вие сте. Явявате се лично. Да. Колега, ответната страна, редовно призована, не изпраща представител, представлява се от адвокат Имануил Бастрев. Добър ден, колега. Добре. Съда към страните, да се даде ли ход на делото? Госпожо Паскалева, към вас. Да. Да. Моля да дадете ход. Съда счита, че не са налице процесуални пречки, поради което определи дава ход на делото. Докладва постъпила искова молба от ищцата Милена Паскалева, в която същата твърди, че направила изследване на 11.9.2015 година, което е дало положителен резултат за наличие на инфекция по полов път, а именно сифилис. Лабораторното изследване е проведено в ответното дружество. Твърди, че след този резултат съпругът и тя взаимно се обвиняват в изневяра, в резултат на което съпругът я напуска. Ищцата твърди, че е направила още 4 такива изследвания, едно от които е отново в ответното дружество, които дават отрицателен резултат. Представя процесното лабораторно изследване, както и останалите 3-4 изследвания, ведно с етапна епикриза, издадена по надлежния ред. Съда докладва постъпил отговор от ответната страна, с който същия оспорва иска. Излага подробни обстоятелства, че изследването е проведено с високотехнологична апаратура, която не позволява използването на реактив с изтекъл срок на годност. Оспорва да е допусната грешка, сочи, че лабораторните резултати не са диагноза, както и че същата е била насочена, ищцата имам предвид, е насочена за преглед от лекар и специалист. Съдът, госпожо, поддържате ли така предявения иск? Да. Да се приемат ли представените от вас писмени доказателства? Естествено. Други доказателствени искания имате ли? Водите ли свидетели? Няма, мисля, че това е достатъчно. Разбирам. Какво е вашето становище по така постъпилия отговор от страна на ответната страна? Ами не съм съгласна. Не мога да го приема, защото аз в рамките на една седмица след положителния резултат съм си направила доста много изследвания, което показва, че съм напълно здрава, права жена. Колега, разбрах ви. Становище по предявения иск, по доказателствата, да се приемат ли? Нямам възражения срещу доказателствата. Считам искът за неоснователен. Становище по допустимост и основателност на иска. Да, искът е допустим. Считам, че същият обаче е неоснователен, като изцяло не е доказан. Не е доказано по никакъв начин противоправно поведение от страна на представляваната от мен лаборатория. Да. Не е налице никаква причинна връзка. По доказателствата? По доказателствата нямам да соча нови доказателства. Да се приемат ли представените от ищцата доказателства? С оглед изявленията на страните, съда счита, че предявения иск е допустим
и дава следната правна квалификация на иска, а именно член 49, връзка с член 52 от ЗЗД за претърпени неимуществени вреди от страна на ищцата в резултат на вредоносни действия от трето лице при или по повод изпълнението на възложената от страна на ответника работа, което е довело до болки и страдания, изразяващи се в дълбокото разстройство на брака на ищцата. Оказват на вас, госпожо Паскалева, като ищец, че носите доказателствената тежест да установите, че възложителя, че вредата, която твърдите, е настъпила в резултат при или по повод изпълнението на възложена от страна на възложителя работа. Оказва на ответника, че следва да направи всички свои възражения срещу така предявения иск. Възражение по така изготвения проект от доклад имате ли? Нямаме. Нямате. Съда счита, че обявява за окончателен настоящия доклад по делото. Приема на основание член 157 ГПК представените писмени доказателства, смята същите за относими и необходими. Съда обаче има няколко уточняващи въпроса към вас. Слушам ви. Госпожо Паскалева, бихте ли ми казали на каква стойност вие претендирате ответната страна да ви заплати обезщетение? Значи, ние сме разделени, както споменахме, вече от 2 години. Наложи се да напусна собствената си държава, за да мога да изхранвам децата си. Това ли е единствената причина да се разделите с съпруга ви? Останах също така на пътя, нямам и собствен дом. Знаете ли какъв стрес сме преживели аз и децата ми? Вие сте разведени вече, с влязло в сила съдебно решение за прекратяване на брака или сте във фактическа раздяла? Значи предстои ни раздяла, да. Точно така. Но не сме развод ви предстои? Да. Още не сме официално разведени. А това ли е единствената причина за влошаването на вашите отношения и разстройването на брака? Да. Това изследване ни разби семейството. Това в пълния смисъл на думата. Мога да кажа също, че тия деца, майка съм на близнаци, както споменахме, тия деца са чакани 15 години. Колко време бракът ви продължи с съпруга ви? От кога сте женени? От 98 година. Сме заедно. А кога сключихте брак? 2009. Така. Мога да кажа също, че искам, естествено, че искам обезщетение, но не искам такъв пари. Размер. Не искам пари в ръка. Искам да ми се осигури дом за децата ми, за да мога да работя и да не се налага да напускам собствената си държава. Защото, знаете как е, в Испания, отидох в Испания, наложи се да напуснем държавата, там работех като вол, за да се грижа за две деца, което е много трудно, сама майка да бъде майка и баща. Плюс това децата ми бяха много стресирани от самата ситуация. Отидохме при майка ми и баща ми, които работеха в Испания. Наложи се там да отседнем, нямахме подслон и все още нямаме. И децата ми всеки път ме питаха, мамо, защо баща ни не е при нас? И мамо, това ли ни е новия дом? Защо сме тук? Представете ли си при какъв ад сме преминали? Вие сочите, че единствената причина за разстройването и дълбокото непоправимо разстройство на брака ви е именно резултата, който е посочен, че е слабо положителен, който е изготвен от ответното дружество. Ние сме се борили много дълги години за тия деца. И сме се обичали, и сме се разбирали. Но това изследване тотално не разби семейството. Колега Бастров, въпроси имате ли към ищцата? Да, първият ми въпрос е, след като получихте слабо позитивният резултат след първото изследване, вие посетихте ли лекар-специалист в конкретната област? Значи лекар-специалист не съм посетила. Отидох в лаборатория, в друга лаборатория, така. Една седмица след това, при което веднага ми излиза, че съм с отрицателен резултат. То няма как да съм болна. Разбирате ли го това? Няма как да изляза, че съм болна. Да, аз го разбирам, аз не казвам, че сте. Просто да уточня. Не сте посетили съответния специалист, отидохте в друга лаборатория, където си направихте тест. Вторият тест, който си направихте в другата лаборатория, по вид същия тест ли или... Да. Или различен? Мисля, че и по същия. То си има нужните документи. Не са съвсем различни. С оглед становището на ответната страна е посочено, че теста, който са изготвили в тяхната лаборатория, е от друг вид. Ама за потвърждаването... То беше същото, както при лаборатория, което ми откриват, нали, това заболяване. Това са нормални, прости изследвания за подаване на ясла. Представяте ли си? Това е необходим документ, който вие следва да представите в детското заведение, да, за да така. Приемат децата ви на ясла. За да мога да работя и да си гледам и децата. Но самото изследване като медицинско изследване е изключително трудно, сложно и
много необходими са много тестове, които да бъдат проведени. Тоест, само на базата на един резултат не може да бъде поставена окончателна такава диагноза. Все пак вие сте извършили преглед, да, който е установил, че от лекар, който е установил, че сте клинично здрава. Абсолютно. И няма външни прояви на болестта. Абсолютно. Няма нито клинични, нито параклинични белези на въпросното заболяване. Та няма как да има. Когато направихте първото изследване в ответното дружество на 11.9, спомняте ли се към колко часа направихте това изследване? Ами, значи то беше някъде сутринта ми беше взета кръвта от детския лекар на децата ми и съответно се изпрати в лабораторията в Велико Търново. Колко, като период от време? Рано сутринта? Мисля, че беше някъде 10 часа, ако не греша. Някъде там да е било. 10 часа. Аз лично нямам повече въпроси. Колега Бастров, вие? Да, само още един въпрос имам. Вашите прекрасни дечица, да се ви живи и здрави, пожелавам. Добре. Първо, да. Един конкретен въпрос, върна с тях, имам. Те карали са на тази... Те са малки все още, нали? Да. 3-4 години. Карали са шарка? Прекарвали ли са това заболяване? Не допускам въпроса, същия не относим към спора. Не. Добре. Последен въпрос имам само. Имате ли отговор на въпроса, защо съпругът ви е повярвал, дал вяра на първия тест, а не на последващите три? Не допускам този въпрос. Не отразяват. Сега чете делото за изяснено от фактическа страна. Дава ход по същество. Слушам ви, госпожо Паскалева, какво решение желаете от съда да бъде постановено? Искам дом за мен и за децата си. Това е искаме. Разбрах ви, колега Бастров, ход по същество. Уважаема госпожо съдя, уважаеми съдебни заседатели, считам така предявеният иск за неоснователен, тъй като същият е изцяло недоказан. В изложените твърдения от страна на ищцата не се посочва нито едно доказателство, че има нарушение на нормативните изисквания за взимането, съхраняването, транспортирането на кръвните проби. Няма нарушение за извършване на самото изследване, като и самото то резултатът, който е даден, не е диагноза, а същата сева да бъде разчетена от специалист, конкретната област, който тя не е посетила веднага. А защо са реагирали така? Не си репликирайте помежду. Който не е посетила веднага. Налице е скъпа апаратура, която не е дала грешки. Реактивът, който е използван, не може да бъде с изтекъл срок за годност, тъй като поставен в компютъра, същият го отхвърля моментално. Разбрах ви. Поради което считам, че няма противоправно поведение в настоящия случай, за да бъде уважен иска. Т.е. липсва съществен елемент от фактическия състав. Разбрали, на билет. Разбрали, колега. Съда се отегля на съвещание за постановяване на съдебния акт. Адвокат Бастров, само да ви кажа, че при мен аз ще ви допусна абсолютно всички въпроси. Както вашата, така и на Милена. Едно нещо на мен не ми стана ясно в цялата ситуация и то е какви нормални или обективни обстоятелства могат да провокират един подобен, не даже погрешен, а изкривен резултат? Да. Ако е пила кафе, ако не се е чувствала добре, ако не е спазила нещо, не знам. Какво според вас? В интерес на истината, в практиката са известни случаи. Чисто обикновено няма да навлизам в други сериозни заболявания, но и по-обикновени такива, примерно много силно акне. Например, акне тонзилите. Да, дори възпалени сливици са възможни да предизвикат, тъй като първоначалният тест дава наличие на антитела. В интерес на истината, да, той в някаква степен е прав, да, защото аз съм минала през доста тестове и мога да твърдя, че наистина дори за много сериозните заболявания също едни възпаления може да объркат или да покажат някакви дори кръвни употреба изменения. На алкохол над определен лимит също може да предизвика наличие на такива антитела в кръвта, което след една седмица вече... Защо се усмихваш, Милена? Защото не употребявам алкохол и не съм съгласна. И нямаш и акне, доколкото виждам. Естествено. Обаче пък той каза, адвокат Бастров, нещо много интересно преди малко в съдебната част. Той казва, защо съпругът ти повярва на първия, а не повярва на последващите 4 негативни теста? Ами защото вече другите не съм ги правила заедно с него. Аз вече бях разделена с него. Е, добре, да му ги покажеш? Показах само първия. А следващите? Следващ един, аз не бях след него. Е, как ли беше, ма не му ли се обади и не му ли? Спряхме всякакъв контакт с него. Моля, той не знае, че следващите тестове са негативни. Знае, естествено, после е разбрано. Лично не ги е виждал следващите. Милена, извинявай, но има един логичен въпрос, който трябва да ти задам. Възможно ли е твоя съпруг да си е търсил повод да те напусне? Не.
Категорично не. Не. 15 години каза, че сте чакали тези деца. Да. Ти и съпруга ти. Да. Как стана забременяването? Инвитро. Инвитро. Да. Това означава, че няма начин той да има съмнения, че ти можеш да си, му си изневерила, за да забременееш. Тоест, вие сте отишли, той е дал сперма, ти си дала там, каквото е необходимо, да. Направи и се е случило забременяването. Да. Тоест, той не може да върне лента назад и да каже, аха, сифилис, тя може да е спала с някой, за да има деца. Това е абсурдно. Добре, де, как едни деца, които са чакани? А, сега пък вие ми се подсмихвате. Ей, направо не искаш да ме разбиете. Само аз съм сериозна. На вас вие... Да, слушам. Адвокат Бастър, защо се подсмихвате? Исках да оправдая другия си въпрос. Като мъж нещо ви съмнява вас. Исках... Да, но да не го казвам защо? Сега. Аз исках да оправдая другия си въпрос за дечицата, което питах за шарката, нали, тъй като ако си имали досег с други дечица болни от това, самите морбини, нали, пренасенето на морбите също може да предизвика такъв резултат положителен и той е често известен. Така, но да не се правим на медици. Хайде да се направим на мъже. Ставате ли? Става ли? Така. Направете се на мъж и ми кажете защо се подсмихвахте. Да се направя или? Напротив, вие сте си един прекрасен мъж, но просто аз мога да се опитам заедно с вас. Разбира се. Така. Лично моето мнение е морално вече извън юридически, извън медицинските критерии, че един здрав и щастлив брак не може да бъде толкова лесно в рамките на една седмица разбит от един тест, който е слабо позитивен. Още повече, лично според мен, този тест, предметът на настоящия съдебен спор, е било удобна причина да се прикрие реално съществуваща друга причина за разтрогването на брака. Наистина съжалявам, че разтрогнат брака всеки един... Иване, слушам те, да. Така, тестът е положителен. Или имаш сифилис, или нямаш. Няма малко, няма много. Няма. Това е много тежка венерическа болест. Слабо положителен. Тоест има съмнение. Няма слабо, няма много. Положителен. Какво значи? Макар, че няма малко и много изневерява, има или изневерива, или не изневерива. Аз считам, че има... Иван, аз считам, че има абсолютна грешка в лабораторията поради недоглеждане, немарливост. Точно така. Обаче те никога няма да си признаят тая грешка, защото трябва да изплатят неимуществените вреди на госпожа. Какви неимуществени вреди? Благодаря, господин. Това означава ли, Милена, ти спомена няколко пъти, че искаш жилище. Ти не искаш, нали, пари, но искаш да имаш жилище, къде да отглеждаш децата си. Това означава ли обаче, че очакваш от лабораторията да ти купи жилище или да ти предостави, или да ти плати, или да ти наеме, или аз не знам. След като грешката е в тях, очаквам и искам да ми се изчисти името. Ма чакай малко, има едно друго нещо. Ти нямаш развод с мъжа си, мъжът ти е баща на тези две деца. Той изобщо дава ли ти нещо? Как така? Той яко Джим духна. Значи издръжка не ми е давал, защото аз за в момента не съм го осъдила за издръжка. Ма чакай малко, искаш да ми кажеш, че той две години не си е виждал децата ли? Видя ги миналия месец. Един път, защото от преди месец се върнахме в Испания. Това е безумие, извинявай. Просто аз не мога да си представя. Вие какво мислите? Може ли още две мнения да чуем? Това не е мъж, казва Катя. Изнешка, да, слушайте. Кажи. След като вашия тест е слабо положителен, тогава аз предполагам, че вие имате отношение с съпруга си. Трябва и неговия да е слабо положителен. Това не породи ли някакви съмнения в вашия съпруг? Не е слабо положителен, неговия отрицателен. Да, точно това имам предвид, че това не породи ли съмнения в съпруга? Вашия положителен, пък неговия не. Ама след трябва ли задължително и неговия дес? Трябва. Нали живеят заедно? Тоест, ако правиш секс с един мъж и ако ти си със слабо положителен сифилис и той е реален резултат, задължително, защото може, нали знаем, понякога ти си носител, но ти... Не, за сифилис... За сифилис не е така. Извинявайте, не съм била болна от сифилис, само от рак. Така. Освен това, сифилис се хваща и по въздушно капков път, не само по повод. Тоест, той, ако е достатъчно сигурен във вас, след като имате такъв стабилен брак, то не би трябвало да се съмня. Значи има и други фактори. Има други фактори. То, за мен това ме оправдание... Да. Твърде много фактори има. Да. Много добре, благодаря ти. И толкова много време той да не се погрижи за децата си. Ако имаш такива фактори, не бихме създали семейство. Мога само това да кажа. След маничко обаче аз имам още въпроси. Точно в тази връзка имате още една минута да гласувате на страницата на Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото Исцата Милена Паскалева или юридическото лице, собственик на лабораторията, което е ответник. А ако искате да разгледаме и вашия казус, потърсете ни по някои следните начини. На телефон 088-636-4444, на адрес град София 1592, булевард Христофор Колумб, номер 41, нова телевизия за Съдебен спор, както и на имейл spor@ntv.bg. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод, съдебното решение, но не пропускайте утрешното ни издание, когато ще разгледаме изключително интересен спор между бивши или бившо влюбени.
как да кажа, и аз не знам. По телефона иска да не и майка. Кой това? Да. Човек. Да. Майката и дъщерята едновременно. Да. Добре. Леле. От той по-хубаво, ко мога да ти кажа? Ко представлява тройки Гергана? Тройки със собствената ви майка. Нали чухте бившата ви свекърва какво каза току-що? Отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод 474 на Съдебен спор, който условно сме нарекли изследването "Мирас би семейството". Това твърди ищцата Милена Паскалева. Лабораторията, която е ответна страна в спора, се представлява от служебно назначения адвокат Емануил Бастрев. Пристав Спасимиров, ако се чувствате добре, защото преди мъничко не имах съмнения как се чувствате, но вече сякаш върнахте цвета на лицето си, съберете моралния вод, Милена. Ние наистина се съмняваме, че може би ти си била една влюбена жена, щастлива от факта, че си имала вече две прекрасни деца-близнаци, но може би там нещо мъжът ти е бил на друго мнение. Кажи ми, вие какъв брак имахте? Каза, че доста години сте били заедно, независимо с брак или не. Така е. Как живеехте преди да се случи това? Нормално. Борихме се много упорито за деца. Така обичахме се. Но обичахте. Ето това искам да ми кажеш. Чувствата. Се обичаме. Аз вярвам, че е така. Тоест, той се е грижил за теб. Бил е внимателен. Целувал те, прегръщал те. Сексуалните взаимоотношения между вас са били нормални. Окей, в смисъл няма ли сте някой да си обръща гърба? Не. Всичко е било нормално. Да. Добре, този човек няма ли родители, няма ли роднини? Те не могат ли да му кажат, абе, чакай бе, човек, имаш две деца. Баща му почина много млад от рак. Е, добре, а майка му? Майка му не е в България, тя си работи в Италия, грижи си за възрастни хора. Добре, ти каза, че според теб вие още се обичате. Вярваш ли го, действително? Да. Можеш ли да кажеш нещо на този мъж, когато ти също обичаш? Ето сега в тази камера, обърни се, ако те гледа, и му кажи нещо. Какво да му кажа? Дошла съм справедливостта да излезе наяви. Дойдох заради него да се изчистя името. Какво искаш какво да му кажеш? Да му кажа? Ами, че го обичаш, че искаш да се върне при децата си, че го искаш за баща на тези две деца, какъвто е. Да продължавам ли? Че това е любовта на живота ти, че имаш нужда от него, от неговата грижа, от неговото внимание, че децата също имат нужда от него. Да продължаваме ли? Няма нужда. Нека да видим везната. Може и без везна. Може и без везна. Поздравления за хората, които са в залата. Те наистина смятат, че за съжаление си изтеглила късата клечка с този пръв тест, както се казва на жаргон. Сега да видим и как са гласували нашите зрители във Фейсбук. Наистина не мога да си представя какво е заради външен фактор да минеш през подобни неща в живота. Да, знаем, че е страшна болест. Време е сега да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Силвия Пълнова. Съдебно решение. Производството по настоящото дело образувано по предявени от ищцата Милена Паскалева искове за обезщетение за претърпени неимуществени вреди, изразяващи се в дълбокото и непоправимо разстройство на брака и които вреди твърди, че са произтекли в резултат на сгрешено от ответника лабораторно изследване, което е било положително за болестна инфекция, предавана по полов път. А видно от други три изследвания, направени след първото, резултатите са отрицателни. Посочва, че третото поред изследване е направено отново при ответника и също отрицателно. Сочи, че заради сгрешения резултат от първото изследване семейството е разбито, а съпругът я напуснал. Ответникът чрез писмено депозирано становище оспорва иска като неоснователен, както и чрез служебния си адвокат Бастрев, който също оспорва иска и моли същия да бъде отхвърлен изцяло. Съда приема за установено от фактическа страна, че ищцата е провела общо няколко изследвания в периода септември до началото на октомври 2015. Приема, че първото изследване е от 11.9.2015, извършено при ответника. Приема, че същото сочи положителен резултат за наличие на инфекции. Другите изследвания са отрицателни. Следва да се отбележи, че третото отново е при ответника и в него също е посочена отрицателна реакция. Установи се още, че след първото изследване съпругът на ищцата я е напуснал и до момента са във фактическа раздяла. При така установената фактическа обстановка съда дава следната правна квалификация. Член 49 във връзка с член 52 от ЗЗД за обезщетение за претърпени неимуществени вреди в резултат на чужди противоправни действия. Отговорността по този ред е гаранционно обезпечителна. За да бъде ангажирана обаче, ищцата следва да докаже вредите, че същите са причинени от лице, на което е възложено изпълнението на работа, причинени са при или по повод изпълнението й, като работата е възложена от ответника и работникът, на когото е възложена, има вина за причинените вреди. В настоящия случай ответната страна има
качеството възложител по смисъла на член 18 алинея 1 от Закона за лечебните заведения. Въпреки това ищата не доказа, че вредите са причинени виновно от лицето, на което е възложена работата, както и че при изпълнение на тази работа изпълнителят е действал противоправно. В този смисъл са резистентите дадени в постановление на Пленума на Върховен съд номер 7 от 58, поради което и воден от горното съдът реши отхвърля предявения иск за обезщетение за претърпени неимуществени вреди като неоснователен. Закривам днешното съдебно заседание. Но въпреки всичко, Милена, аз мисля, че ти постигна това, заради което дойде. Как се казва мъжът ти? Димитър. Митко! Митко! Да викам ли още? Димитре! Има жена и две прекрасни деца, които си чакал 15 години. Не се излагай. Защото може да съжаляваш. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и утре, когато ще разгледаме изключително разгорещен спор между бивши любени, както като в Къпгата се включиха и лютите и майки. В самия случай доказах ли невинността си? Това ме интересува. За мен, да. Зрителите ти повярваха, хората тук също ти повярваха. И чакам Митко и той да ти повярва. Чуваш ли, Митко?